Здравейте, аз съм Юлия и днес ще ви покажа една от най-известните салати – Цезар салат. Само че нека развалим един мит, няма нищо общо с римския Цезар. Историята й започва в Мексико през 20-те в ресторанта на един италиански готвач Чезаре Кардини. Нека да започнем с соса. Той е един от най-важните компоненти в салатата. Ето какво ви трябва. Един жълтък, една чайна лъжица джионска горчица, една супена лъжица лимонов сок, 1-2 аншоа филета, една чайна лъжица Worcester сос, една малка скилитка чесън, 50-60 мл зехтин, настървен пармезан, щипка сол и черен пипер. Всичко се пасира и се разбива до гладък дресинг и сосът е готов. Останалите съставки и пълната рецепта вижте в коментарите на YouTube канала ми Simply Julia. Благодаря ви!